Тестираме за този фундаментален бюджет, който се опитват да ударят голяма част от работещите българи, средната класа и така нататък. Това е недопустимо. Просто те си хранят силовите структури и просто цялата администрация, която плаче за едно реформиране, просто фундаментално реформиране. Това е към 500-600 хиляди човека, гарантирани избиратели. Това е сериозна реформа, трябва да. Бюджета да бъде прият с извинение 100 милиарда да бъдат разпределени в почивката на парламента е скандален. Не коментирам тук поведението на народните представители вътре в самата комисия, в залата. Поведението на председателя на комисията Делян Добрев беше наистина брутално. Вкарването на НСО накрая при това въоръжение в залата противоречи на няколко закона. И добре, че му се скараха на време да ги изтегли обратно. Самият дебат протече остро, решенията бяха предварително известни. Нищо от това, което можеше да бъде приятно и да бъде полезно за хората, които протестират тук, за работодатели, за малък, среден, микробизнес, за неправителствени организации, всичко беше отхвърлено с едно грандиозно мнозинство, което състои от сегашното мнозинство. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.